Ако тръгнете на изток от Свиленград, по южните склонове на планината Сакар, разнебитеният път ще ви преведе през все по-запустели махали, покрай старите гранични укрепления и накрая ще свърши в древното село Маточина. Разстоянието е само 40 км, но спокойно можеше да е и 400. Толкова голям е контрастът между оживения граничен град и това забравено от Бога и хората място. При последното преброяване, тукашните жители са били 32, но ние срещаме само един, а и той не е в настроение да разговаряме. Въпрос на броени години е това селце, съществувало още от времето на траките и могъщото им одриско царство да изчезна от картата. Но причината да дойдем до тук не е селото, а онова, което се намира на хълма над него. Наричат я Букелон или Букелеон или Вукел. И без съмнение е една от най-добре запазените средновековни старини в България. Тукашната крепост е съществувала още по римско време. Вероятно, тъкмо в нейните околности става голямата битка с готите в края на 4 век, в която е убит император Валент. През 813 година хан Крумия завладява за България и оставя триумфална колона да напомня за събитието. Съседната скална църква датира от царуването на Симеон и Златния век. Но най-паметна роля Букелон ще играе по-късно, в младите години на Второто българско царство. През 1204 година рицарите от четвъртия кръстоносен поход, услужливо забравили за първоначалната си мисия, превземат и разграбват Константинопол и после насочват погледи към процъфтяващите български земи. През 1205 на цар Калоян се пада да спре амбициите им и да помогне на разбунтувалото се население на Адрианопол, днешен Одрин. На 14 април българите и съюзниците им кумани разгромяват рицарите, а латинският император Балдуин е отведен в плен в Търново. Позовавайки се на летописа на Жифруа Дювил Ардуен, някои историци смятат, че тъкмо Букелон е щабът на българския цар преди паметната битка. Това аз лично не го вярвам, тъй като преди Одринската битка целта на Калояна била да помогне на възстанали Одрин. А възстанали Одрин е възстанал за това, защото българският цар идва с българо-куманска армия, която може да се противостави на латините. Сега, Букелон не е според мен най-удобното място за щаб-квартира на цар в това отношение. Неговата цел е била да се съедини с възстаналите жители на Одрин и евентуално да дадат отпор на латинците. След това има сведения, че при така продължаващи сблъсъци с латинците, защото те продължават и след това, българите, отстъпвайки под тази част, от тази част на територията, спират за известно време в Букелон, спират и в една загадъчна крепост, която се нарича Ротештюик, червен камък, вероятно, не знам къде трябва да се търси. Общо взето, латинците преследват българо-куманите, те отстъпват по долините на реките Арда, Марица и така нататък. И тези крепости обикновено служат като опорни пунктове. Днес от крепостните стени са останали само отделни камъни, скрити из пълните с пепелянки треви, но все още горда стои кулата Донжон, строена вероятно в началото на 14 век. Някои предполагат дори, че е издигната от българския цар Михаил Шишман, тълкувайки така оставения над вратата тухлен монограм. Според други, това са инициалите на византийския велможа Мануел Апокавк.
Със сигурност знаем само, че Бокелон е често разменяна между българи и румеи по време на гражданските войни в Византия през 14 век. След османските нашествия крепостта става ненужна и оставена на дивите животни. До такава степен, че през 17 век султан Мехмед IV идва на лов тук и после със задоволство коментира изобилието на дивеча. Днес положението не е много по-различно, макар и да не видяхме дивеч. С отпуснатите европейски субсидии е извършена частична консервация на кулата и е скълъпен ето този посетителски център, който ние заварваме заключен. Но очевидно тези усилия не са достатъчни, за да компенсират разстоянията и лошите пътища. И Бокелон, владян някога от Крум и Калоян, в бъдеще нищо чудно да остане владение на змиите.